Владяле, сядай. Гледай карета мандахерка. Не си знай, сина. Не си знай, сина. Павилянке. Извади тази ръка от пустата, бе, моето момиче. Не по твоя това си делата се набряла. Какво вадиш? Нашата ли вадиш? Вана ли четка? Камилянка. Какво, моето момче? Мисля, си не виждам, а? Какво ли си викаш безколиста днес, без цайцеви или без скит? Да, на скит. Айде сега да мисля само фата да ни помага да дърпам. Има ли дежурен или няма? А? Така. Через колкото пъти влезе елата, колко винаги нещо липсва. Оле да липсва си и черната ръка. И аз няма да се отида на... Ай, го и тоя. Я, тук да, горголички. Ела, мене ми джиндюфелски. Ела, настъпането ми противогазки. На тлъщета. Пъти са панте, хубаво ли? Казвам. Аз ти кажа, аз на тебе. Добър ден. Добър ден. Дай ли Бог добро. Ами аз ако взема една гестерица. Да се ръце, бе. Извади се ръцете и живот. Ще влезе, не съм се усипал. Ти къде ходиш, бе? Да, я до развалени кручи, като сме напънам панна, ами керанци не можа. Ами ти хубаво, че не си се сопна от целия вътре. Аз бях се лъзнах и оприера минет. Да се изпръсках малко. Ай, сега. Ти можеш ли без глупости, а? Можеш ли без глупости? Може. Айде сядаш на мястото. Аз съм дежурния, ман. Ами, оле, майко, оле. И той ми бил дежурен, бе. Аз съм го. Ами не ти да умръзна, бе. 6 месеца дежурен тук. Бавно ми тиче мандата. Не ми изтича. То си тегли, то така хубаво ще тегли, няма да спред. То не отекна се го вечеранте. Друг път крушнея ги скучанте ги, ара. Капанче, кажи ми сега, има ли отсъстващи или няма? Вчера имаше 4. Поради гъста мъгла загубили на къде е училище. Се дръзнали огори мака. Ги намерим и преалдисали между каст. Питат за историческо и революционно развитие на Вимпрана. Към 4 каси бяха прочели. И аз почна да съм фан на първите 2 страни. Платна и кололоза, огъната. Капанче! Айде, моето момченце, не ми се разхождай по нерви. Питам те, има ли отсъстващи или няма? И какво още на сега вчера са днес? Не ще пада мъгла. Така ли? По химия и физика аз съм включено мъгла. Виж какво включения. Питам те в моят час. Има ли отсъстващи или няма? Рано влязах и не можа падни мъглата. Смейте се на това на другари. Що вижда ли това? Не провира. Не е прокапала, ръцът го. Аз ще прокапя, а тебе хубаво ще прокапя. Аз имам чувството, моето момче, че ти не знаеш аз по какво преподавам. Не знам. Вие продавате... Аз не продавам. Препродавате. Ей, това. Аз нито продавам, нито препродавам. Че ви ще умрете от глад, Сериозно? Аз преподавам. Повтори го. Даваш, нищо не даваш. Кажи ми по каква преподавам, а? По той... Помни. Оно и го вземини. На езика ми не мога да се сета сега. Ами айде изплюй го да такива. Гъмва на пръскам. Защото ми е рядка оградата, че въркам гът ми дървен езера. Виж какво си, Фончо. Кажи ми по какво преподавам, а? Той такова, нали? Литература. Не е лошо, бе. Не е ли лошо? Не е лошо, Коси. Но добре тогава, кажи ми сега, часа по литература. Има ли отсъстващи или няма? Днеска? Да. Кой ден? Днеска няма всички тука. Това е се губи. Това трябваше в самото начало да ми го кажеш. Днес часа по литература отсъстващи няма и край. Ай, Коса губиш, няма часа. Аз сега, бе. Така, отсъстващи няма, значи цял час си изпитвам. Да като лясате, бе.
Значи в келавалек ли? Само от банкета и отзад, ако хочеш, не можеш да изкараш. Смейте се, бе, смейте се. А това ти е краят на срока. Не идвало. Ние го чакахме на друга дата, ама... Майко, ти не се обаждай, не се обаждай. А това че се насвъкали двойка ли двойка? Да сме ги цъкали нива. Виж се, бе, много знайко, натрупал си 7 двойки. Малко ли? Ами аз тебе питам малко ли? Малко са. Малко ли са? Добре, съм са малко. Малко. Айде, сега от тебе почвам. Я някой му подсказва, я двойка на целия клас. Кой ще подскаже? Ти от мъглата, кой ще подскаже? Степанчев, кажи ми, какво домашно имахте? Моля? Какво домашно имахте? Имахме матати го изпи. Той какво ли пи? Съде нафта дет не пи. Ама гледаме нафта намаляла, оди кът дизели с къщи. Ти чуваш ли се какво говориш? Загледа на отънеш. Ели, искаш ли да те отпуша? Ели, питам те какво готвихте за домашно? После сърми с галсос. Ей, това е. Тя баба ги завива, ама не довижда оненя сбъркала ориза с барута. То лапне сърма гръмне. Обърнай ми се на галби. В главата му само манза. И ляп. Дай пуканки. То съм минирахме. Питам те, темата, която дадохме миналия час по литература, коя е? Не запай, там няма нищо написано. Има, че аз го питам и кой го изабъртал, нали? Степанчев, темата по литература е... Еде? Аз като гледам май ви не знаете. Така ли? Добре, да предположим, че аз не я знам, ти я знаеш, кажи ме да науча я. Част от ти ще я знам. Повтаряй се в мен. Давай. Аз ще дам, аз така в обостран, че се пръкнеш. Ти дава тогава. Нахален, безошлив, колкото си искаш. Поезията е извор на белоногата. Майко, на краконогата. Въздух под налягане. Поезията е извор на патриотично. На патриотично. Да. Какво е това то? Окончанието за среден род по геометрия. Оле! За Хималайция, как беше? Брай го ще. На патриотично. Да. Вдъхновение. Да щеш да раздъхнеш. Айде сега повторим темата от начало. Поезията е извор на патриотичното вдъхновение. Ей, браво, бе! Браво, бе! Ти откри Америка, бе, Колумб. Кой? Колумб каза. Ние от нашия курс не го знам това. Ние сме гости с шайбата, то с сливата, не от нашия клас, не го знам. Степанчев! Айде, моите момченце, помисли си малко. Така поразбъркай си чарките в тавана. Подреждаш мислите, тръгваш след тях. Спокойно, посми се. Ти си научени си, вашия другар ще говори. Аз се прави май такси. Настинал на течението съм спал. Това вече го чухме. Да не го повтарям, нали? Вижте, какво дръжте малко по-сериозно, защото нямам време, трябва и други да изпитам. Айде? Загуби ми се веднага. Напътала налагала магазин, не мога да захапя. Имаме температура, че ми се топи мисълта. Наш ледет, като калкиста ми става в щата на не мога да захапя. Ти да се чули с човек да се смее или да плаче? Се пиши в куплет. Майко! Сега пък кое се пише? Литературата, защото той тя по-действено действа както на слуха, така и на словозрение. Да, тебе очно ти действа. Мисли, като говориш, не искам глупо. По
едно време, по Искендия, в България се изсрещало турско и турско робство. Чао, пап. През два. Ей, това е. Айде, давай да видим какво ще ти напише. По това време, пълно и сега. Тя България била начипена и накъдрена на планини и долини. Била презирана на саконче. Май тъпсика. Ей, това е. По време на той турк такова, те са такова ли? Отличили са двамата солунски каскадьори. Оле! Солунски атентатора Кирила и Методия. Майко! Отличил са и конника от Мадара, мадагаскарския конник. И други кобилите умрели от шляп по пътя. Сериозно? Амайта! Хайде, де! Анабат! Ей го на, къде го чукаш, къде се пука? Отличили са и кули, като банки деветинни кули. И други, за тях нямам сведения. Как така? Как така? Ти се претъпкан с информация, представи. Как дишах, мане. Ади, ама до тук нищо. Натрон? Нищичко, геврече. Дупка. Нула. Давам ти възможност, мъчи. А вие се смейте. А това, че си изървам съревнованите с 11 стъкла, не ви интересува, нали? А това, че имате забележка по трудово обучение, също не ви касае. Утре който ми дойде без 3 килограма желязо и едно менгиме да му мисли. Ще правиме чукчета. А момчетата да дойдат с ръкоделие, да носят сини, жълти и оранжеви конци, ще шием кавиорчета, ловец с хръткалови пътвадъци. Този модел... Аз не е глупости, Абе, ти да ми си хили на обучението. Ти ли ми се хили, че тебе да се накарам цял кипровски клин да ми сбордираш. На пача стъпка или английски ластик да го кажа? Не, ще те накарам да го пъкаш. Изведи се ръцете от живолите. Ти пак не знае. Айде. Най-високия поет у нашата литература е Христо Ботев. Родното му място е в Калифорния. Оле, майко! Калотер. Бъркам ги двата щата и не мога да ги... Ти знаеш ли, ако те почна? Знаеш ли, ако те почна, какво ще остане от теб? Да не ме ударите о главата, защото ще следвам. Капанчев тишно умори. Адана. Какво каза? Да носа сета, викам да. Ами айде, да носа сетиш. Айде, какви се сети, да. Зето ще кацне сега. За Христо Ботев. За Христо Ботев. Той за пръв път предказва изпращането на той на спътници в небесата. С думите, пътник си ми бил ти в сърцето и поканил Каравелова да стават космонавт. Представи си, Каравелов взел си и отишъл. Не го пускал Хаджи Димитър. Тъй ли са? Забрала му се много работа с тия, с самодивици. Майко! Той се е провикнал хляб или свинец, нарочно идал думата свинец, да дразни турците и идели свинчи. Ами да те пасяли с фанат, представи си. Не се хили, немичи. Как може, бе? Как може една мисъл да не ти мини през ума? Тя мина не можах да е фана. Давам ти последна възможност, не си какво ще говориш. А вие имате забележка от учителя по физкултура. Той жив ли е, бе? Аз ще живна, така хубаво ще живи с Как ще шонидем по смърт, да не опънал търнакъде. Вчера всички момичета са играли по Анки. Утре който ми дойде без бели шорти да му мисли. Мисля, аз си проверявам на входа. Тие бели шорти одим като варотения фъст. Моите са от басма. Моля се, аз няма да се учури, ако твоите са от тензух, например. Тезума и солата не държат ластик. И прозират, виждат ми са записки. Ей го на! И солата! Ей това! Оня скачат тя на козата ти е връкнала лъжда. Ще приземиш по фантазия. Ей това! Те са и соли пред козата, аз дорде ги взема, те ми раздира автобиографията. Хубаво ги набемка, имаш и не я видя. Това е! Това е царят на глупостите, хубаво го вижте. От устата му бисери, глупост е ръца. Няма фърчета ратор. Аз ще разхвърча с тебе, хубаво ще разхвърча. Следващия поет по височина Иван Лазов.
Той в своя роман една българка от баба Йоца, той я дал в плаващо положение. Тя преплава Тунджа на Брус с майзер на рама. И с една лека картечница. Лека, 65 килограма. Майко! Следващия поет е Гео Милев. Той героично описал героическия български артилерист Поп Андрей, който с топче от шимшир занаргал градовете. Стара Загора, Нова Загора, Нова Загора, Карабат. Не можал да фърли до Айто, загряло му оръдието. До Чикаго и назад. Следващите поети, които искам да засегна... Стига! Достатъчно ги засегна всичките поети. Чакам. Направо ги разсипах. Аз просто ти се чудя на акъла. Ако ти въобще някога завършиш средното ти образование, какво мислиш да правиш? А къде ще ходиш? Тати се е ориентирал, ще следвам хирург. Оле, майко, оле! Ще влечем къса плакана. Виж, месарин някъде може да станеш. Месар, отдел патология. Оле, защо ще следваш патология, а? Ами ти си патологичен случай, бе, патология. То на теб хората трябва да се учат. Да учат, да съм Клавдий да се учат. Аз не мога да се начудя, бе. Род нарече майна сладка. Реч на мама, баба и на татка. Айде, сядайте на мястото. Сядайте на мястото две. Се сте!